Здравейте, приятели! Аз съм Меги Попова, вие сте с Утопия Дистопия. Това е подкаст за философия и политика главно. А днес съм с доцент Борис Попиванов, който е политолог. Както може би знаете, няма нужда от представяне. И темата, за която ще си говорим, е разделението ляво-дясно. Ще се задълбочим. Идеята е да да разкажем и исторически, и по-теоретично, пък и политологически, какво е това, което стои в разделението ляво-дясно, кои са основните категории, по които се различава лявото и дясното, и да засегнем една тема, която днес е актуална, и тя е разказа, че разделението ляво-дясно вече не е актуално, има други по-актуални разделения, либерално-консервативно, локално-глобално, и лявото и дясното отмира или отмряло вече и отива на по-заден план. Нашата обща позиция е, че това не е така. Ние ще се опитаме да аргументираме защо, но предлагам да започнем исторически, как възниква това разделение, как се трансформира да започнем от Френската революция, като може би най-важното събитие, което определя политиката и до ден днешен. Категорично. Френската революция от една страна, ако се върнем 2000 години преди нея, Платон и Аристотел, тези две неща, основно с тях може да обясним почти всичко, което ни се случва поне в западния свят, в сферата на обществото и политиката. Лявото и дясното наистина, освен че произхождат от времето на Френската революция като понятия, но това са понятия от малкото понятие в политическия речник, заедно с понятието идеология, между другото, за които имаме доста точна представа как са възникнали. Мисля, по кое време, в какъв контекст и какво са означавали първоначално. Добре известна е първо, че ляво и дясно са метафора. Те не отразяват, не изразяват някакво конкретно явление, което има съвсем очевиден политически контекст. Между другото, ако отворите някоя неспециализирана в философия или социални науки търсачка и напишете ляво и дясно, първите отговори, които ще получите, са свързани с лявото и дясното полукълбо на мозък. Тоест, не е това очевидното, което идва на ляво и дясно, не е това очевидното, което ни идва на ум, защото много други понятия, например демокрация, и може да изброяваме още доста, имат в корена си, в етимологията си, имат думички, които ги обясняват по начин, който, разбира се, е сложен, но все пак показва в каква посока води. Лявото и дясното не са такива. Съвсем не е очевидно кое е ляво и защо е такова, нито кое е дясно и защо е такова. В този смисъл, прословутото начало на това разделение ляво-дясно като водещо политическо и идеологическо разделение на модерността е от Френското национално събрание в първите години на революцията, около 1791 година, когато покрай дебатите за първата френска конституция се е спорило относно правомощията на монарха, не просто дали Франция да остане монархия, да остане кралство, но и дали монарха да бъде с чисто церемониални функции или да може да определи изпълнителната власт, правителството, както и да има различни други възможности и инструменти за влияние в френската политика. Споровете по този въпрос са били големи и съответно, заради това, че съвсем не е било ясно коя гледна точка надделява, то тогава се е стигнало вече различни версиите защо. Затова онези депутати от Националното събрание, които са били противници на големите кралски правомощия да застанат от ляво на председателя, а онези, които са били за съхраняване на възможности, ресурси и лостове за влияние на краля върху правителството и политиката, да застанат от дясно на председателя. Тоест, ако може да го обобщим като смисъл, по нещо оттам тръгва, като символ, някакъв исторически символ, да го обобщим като смисъл, онези, които са били за прогрес, за промяна, са били в лявата част на политическия спектър, онези, които са били в някакъв смисъл по-консервативни, за съхраняване на статуквото, са били от дясно. От тук нататък вече започва една дълга, продължаваща вече
200 и колко, 35 години еволюция на тези понятия, ляво и дясно, като тяхното съдържание много пъти се е променяло. То няма веднъж зададено фиксирано значение. Често пъти тази промяна в съдържанието е толкова фундаментална, че малко остава от първоначалния замисъл. И именно това, според мен, е причината, поради която мнозина хора днес се съмняват, а някои дори категорично твърдят, че няма ляво и дясно, защото те не виждат някои от тези съдържания на лявото и дясното, които са съществували в политиката преди 100-150 години. Да, те вече ги няма, но има други. И това е един от важните моменти, които трябва да имаме предвид, когато мислим върху лявото и дясното, че техният смисъл през годините се променя, трансформира се, става различен спрямо първоначалния, но, както на мен ми се струва, че е важно да се аргументира и да се докаже, независимо от всичко остава една обединяваща нишка, която оправдава използването на едни и същи думички, на едни и същи термини, че колкото и голяма да е тази промяна и в лявото, и в дясното, в крайна сметка има нещо, което продължава като червена линия във всяко от тях, така че да има причини да ги назоваваме отново ляво и отново дясно, това, което започваме. Ако искате, мога да... Само да кажем, тогава, по време на Френската революция и това, което описа, сякаш ляво и дясно и либерално и консервативно съвпадат. Точно така. Струва, десните са консервативни, те не искат, можем да кажем, тогава правата са били привилегии. Това, което искат левите, е привилегиите да се превърнат в права, универсални права. Разширяване на обхвата на правата на монарха. Разширяване на правата, казват левите, към всички. Защото те работят с една категория, която избухва по това време. Това е категорията нация, което за разлика от съсловното общество, каквото има във Франция преди революцията, в тази категория всички, в тази общност, нацията, всички, които членуват в нея, са равни на другите. Нямат по-висок или по-нисък статут. Тоест, от тук нататък и правата, които проистичат от гражданската връзка, от статута на гражданина, трябва да бъдат равни права. Въпросът за равноправието е ключов за тази първа левица, така да я кажем. Значи, тя се бори за права, тя е либерална, тя е против всякакви привилегии, тя е за счупване на оковите, които съществуват за развитието на личността, за свободата му, за инициативата му, за предприемчивостта му. Значи, това ляво първоначално дава нов тласък на капитализма. Това трябва да се каже, защото всъщност той е бил до тогава в много отношения възпиран, макар и не напълно, неговото развитие от съществуващата консервативна конструкция на абсолютната монархия, на привилегированото общество, на различните нормативни рамки, в които са съществували отделните административни единици и така нататък. Смисълът на цялата тази история е, че лявото дава един пробив, който е либерален пробив, повтарям, основан на правата и свободите на хората, равните права и свободи, докато дясното е съвсем нормална консервативна реакция. Тя стъпва било на традицията, нали, в смисъл на който традицията, това е мъдростта, казва Едман Бърк, нали, на онези хиляди поколения преди нас, нали, които постепенно са изградили тъканта на обществото, такава каквато е, и всякаква голяма промяна само ще разкъса тази тъкан, ще доведе до нещастие, до кръв, до бедствие, но не и до стабилно хармонично развитие. Било пък на някаква твърда вяра в едно религиозно светено от Бога общество. Тоест това е класическия консерватизъм, дясното, в онзи период. Но историческия процес, говоря все пак за Западна Европа в този период, е толкова ускорен, толкова бърз, че средата на 19 век вече не просто политическият, икономическият пейзаж, а оттам и социалният пейзаж на Западна Европа се е променил драстично. Това е възхода на индустриалния капитализъм. В рамките на този възход вече се промени изцяло структурата и на производството и отношенията, които възникват спрямо това. И лявото и дясното не изчезват, те променят своите носители. Значи, вече буржуазията започва да възприема себе си като дясна, понеже тя защитава едни нови привилегии. Това не са привилегиите на рода, произхода, нали, на графската титула, както е било в миналото, това са привилегиите на парите. Привилегиите на капитала. И обратното, лявото се насочва към една нова, преди това не съществувала
обществена група, класа, която е работническата, която напротив продава труда си и като такава участник в пазара и като такава иска истинска свобода. Твърди, че свободата, която френската революция отпушила, тъй свобода на равноправието, това е фалшиво равноправие, защото всъщност хората са по-неравни от всякога, именно поради несправедливите икономически отношения, че политическия гнет е бил заместен от икономически гнет. И разчупването на тази черупка е необходимо, за да може да се получи едно по-справедливо общество, където да има истинско равноправие. Но това вече е нов втори етап, втори разказ, както за лявото, така и за дясното. Сега важното е тук може би да допълним, че лявото и дясното са релационни понятия. Те не могат да бъдат мислени отделно едно от друго. За да може да има дясно, трябва да има ляво и обратно. Така сами по себе си нямат смисъл, понеже те трябва да се отнасят едно към друго. Затова те исторически вървят успоредно. И борбата също е за центъра. Кое е център? Защото дали центъра ще е изместен по-наляво или по-надясно. Виждаме, примерно в някакви части на Латинска Америка, тамошното дясно е... Тамошното ляво е... тамошното дясно е лявото в САЩ. И някакви такива много... Да, в рамките дори на американския континент разликите са забележителни и в двете части на американския континент, и в Северна и в Южна Америка, пък е различно отколкото в Европа. По-различно отколкото в Европа. Значи, това, което наричам американско ляво, е един умерен либерализъм, полудесен в европейски категории. Такива форми на силно категорично ляво, както в Латинска Америка има, в Европа не познаваме поне последните 35 години да се заявява толкова открито. Тоест, много важно е не просто къде е центъра, а къде се намира точката на баланс на системата. Защото тази категория център, за която току-що сте дума, тя е много особена категория. Мнозина я споменават без да уточняват какво разбират под център. Понеже център може да означава две неща. Център може да означава просто една точка, която разделя едното от другото, който определя къде е баланс, къде се намира относителния баланс между двете, но център, както мнозина настояват, може да означава нещо, което има собствен смисъл. Че център е натоварен със собствена тежест, че център е собствена идеология, а не просто пресечна точка. И че нещо хубаво, нали? Че нещо много хубаво. Центъра... Много хубаво и, както знаете, голяма част от политическите партии и в България, и в много други страни последните десетилетия настояват, че са центристски, настояват, че трябва да се отварят към центъра. Това е един, така да се каже, призив, който звучи и от ляво и от дясно, че най-важно да се отвориш към центристски избирател. Нещо, което аз по принцип не съм съгласен, смятам, че център сам по себе си не съществува като, така се каже, като самостоятелно съдържание, като съдържание, което е само по себе си, но това е, да се вика, един от въпросите, които нашето време поставя изключително натрапчиво. Нека се върнем малко значи казахме първо либералното по време на политическото просвещение, ако можем така да го наречем, съвпада с либералното и ти спомена нацията, много интересно тогава. Нацията, идеята за нация е по-скоро либерална идея, а не консервативна. Идеята за народ също така е либерална. Тя е либерална идея, защото тя първоначално не е нито експанзионистична по никакъв начин, нито е свързана с някакви особени привилегии. Напротив, нацията е отказ от привилегии. Нацията е разбирането за това, че всеки от тези, които живеят във Франция, са французи. И в такъв смисъл те са граждани на Франция, те са равноправни, те са еднакво членуват в нацията. Няма едни да са по-важни в нацията, други по-малко важни. Тоест това е идеята за равноправието си либерална идея при всяко едно положение. Впоследствие вече, един век по-късно и особено вече първата половина на 20 век, нацията ще придобие като съдържание историческо доста по-различни измерения. И това ще породи вече нови разкази за дясното и за лявото. Значи нацията ще се превърне от инклюзивна общност, която хваща не само първото съсловие, не само второто, но и третото. Всички. В един момент тя ще се окаже такава, която изключва чужденците, която изключва малцинствата, която изключва враговете. Тези, които подмолно саботират единство на нацията. Нацията ще се превърне в нещо от напълно рационално, каквото е било по време на Френската революция. Рационален конструкт, който те са го измислили с главите си, ще започне да бъде представена като
нещо мистично, като някаква сходна съдба, която върви през вековете, която е надчовешка, което е извън разума и по някакъв начин ни свързва с историята, с почвата, с кръвта. Така ще се ведат национализмите, което е ново превъплъщение, нов разказ на десницата. В самия край на 19 и първата половина на 20 век, ще вземе различни форми. Има най-разнообразни национализми. От тези, които искат да консолидират една държава, като национална държава, и в този смисъл са доста по-умерени, най-вече в Южна Европа. Испания, например, първоначално Италия, макар че Италия по-късно ще промени своя курс. И такива, които са национализми, които отиват вече в една завършена крайност, в която не просто изключват всички останали, но поставят въпроса за съществуването на другите, на различните от тая нация като централен. Значи става дума за вече едно очевидно неравенство между нациите, които те лансират, те защитават, те прокламират и което в крайна сметка стига до своите крайности в фашизма и нацизма. Да се върнем малко пак на лявото и дясното. Едно от разграниченията е различния начин, по който лявата идеология, нали, това са идеологиите, в началото каза, политически, разбират свободата. Какво означава свобода. Точно. И това, аз бих казала, за да си ляв човек, би трябвало да правиш разграничение между формална и реална свобода. Защото ако първите леви са се борили за политически свободи, точно така, да. Това е една от борбите на лявото за разширяване на обхвата на политическата свобода, било то на чернокожи, жени и така нататък. И в различни сфери ако щеше, на управлението и политиката, правото на глас и така нататък. Да. И в един момент се оказва, че ето, правата са универсални, всички имаме политически свободи, но има нещо друго, което не ни позволява, което ни прави несвободни. Да. А пък десните биха казали, ето, имаме пълната свобода, всеки да развие потенциала си. Не просто какво искате. Там има и теза, която вече говори за това капиталистическо дясно, буржуазното дясно, да го наречем. Тезата, че онези, които по някаква причина не са успели, трябва да търсят не в системата, в себе си проблема. Тоест, че става дума за тяхната неконкурентоспособност, за тяхната мързеливост, за липсата им на талант, липсата им на въображение, на инициативност, т.е. на предприемчивост, т.е. на различни качества, които са необходими в една такава среда, за да могат не просто да оцелеят, но и да спечелят, да реализират свободата си. Тоест, свободата е условие. Създава се някаква предпоставка за свобода. Но не всеки може да се възползва от нея и това се дължи най-вече според десните на наличието или липса на качества у хората да се възползват. Левите напротив казват, че свободата е системен проблем и че този проблем не може да бъде решен, докато тя не съществува като възможност, реална възможност, неформална, съдържателна възможност за всеки и това е една прословута фраза на Маркс, много известна и цитирана, но и най-кратката за цитиране в такива случаи, че свободното развитие на всеки е условие за свободното развитие на всички. Което е изключително важно. Тоест, докато абсолютно всеки няма възможността да бъде свободен, значи всички ние не сме свободни. Тоест, много важно е къде се поставя акцента, дали върху всеки или всички. В случая акцентът е върху всеки. Защото, знаете ли, една от големите илюзии, които се пропагандират по отношение на разликата между ляво и дясно, това е, че десните били за свободата, а левите за равенството. Тоест, че левите са против свободата. Те смятат, че трябва да има тоталитаризъм и всички да бъдем уеднаквени и униформирани, да бъдем равни, докато десните напротив давали шанс на всеки. Всъщност, свободата е основна ценност за лявото, но тя се разбира винаги и само като съдържателна свобода, която засяга човешката ситуация. Тоест, докато има хора, които не са свободни, всички ние не сме свободни. В този смисъл, лявото понятие за свобода, то е синтез на индивидуалното и колективното. Да, свободата е индивидуална категория, тя се отнася до мене, но тя е невъзможна без да бъде и колективна категория. Без всички ние като общество. И тази разлика между свобода за и свобода от. Нали, лявото разбира свободата по-скоро. Като позитивна свобода. Свобода, да. Ти можеш свобода да се направи нещо. Ако
ако трябва, т.е. за да може нещо да направиш, трябва да имаш условия за да го направиш. Например, нали, за да можеш да гласуваш, трябва да имаш осигурена секция избирателна, трябва да има комисия, трябва да има урна, трябва да има бюлетина, трябва да има кой да ги брои, трябва да има кой да ги отчита, трябва да има кой да ги признае. Да, и за да имаш свобода за дом, трябва да имаш средства да си купиш това. Точно така. И може да продължим. Свободата или ако щете правото на образование, то не е просто така да го има. Трябва да имаш осигурено училище, учебници, учебни материали, учители, програма, нали, учебна, по която да се върви. Тоест много други предпоставки, които някой друг трябва да осигури публичната власт в този случай. Или ние всичкото общество да се съгласим да ги има. Или правото на здравеопазване. Отново, то не е просто така. Трябва да има осигурена инфраструктура, да има болници, да има лекари, да има всичко останало. Това са все неща, които лявото възприема, че съдържателната свобода обхваща наличието на ангажимент от страна на колективното цяло, публична власт, нали, което е израз на обществото, да го осигури. Докато тази формална свобода, за която говорим, дясната, това е задължението на никой, на всеки от нас да не се меси на другия. Да, и за да кажем, свободата е да не ти пречи да правиш. Никой да не ти пречи да правиш каквото искаш. Никой да не ти пречи да станеш милиардер. Никой да не ти пречи да станеш Илон Мъск. Ако кажем да не ти пречат да ходиш на училище. Те ще кажат, никой не ти пречи, ходи бе. Ами ако няма училище. Ама няма значение, намери си. Намери си, постой си точно така да... Ако няма мост, нали, ще прокараме мост, но той няма река и река ще ви прокараме. Нали, на този... Не шегувам се, разбира се. Въпросът естествено е и сложен и интересен, но той обхваща нещо много важно, струва ми се, че не трябва да си мислим, че има едни ценности, които са характерни за единия спектър, а съвършено други за другия. Да. Става дума за едни и същи ценности, които се тълкуват по различни начини, по принципно различни. Това е и проблема с равенството като ценност, за който говорихме. Нали, лявото разбиране за равенството е различно от дясното разбиране за равенството. Дясното разбиране за равенството е формално. Равни трябва да бъдем пред закона. Никой да не е над закона. Нали, това е върховенството на правото. Нали, правовата държава. Тоест да не се решават никои ситуации отвъд закона в изкривения интерес на друг човек, затова дясното най-много се възмущава от олигархията, от мафията, от такива неща, които нарушават това формално равенство пред закона. Друго равенство не може да има. Докато лявото казва, че те го обвиняват, че той иска равенство на резултатите, което не е вярно, но това трябва да има все пак равенство на условията. Тоест да има възможност за всеки, а там където няма, те да бъдат компенсирани, да бъдат допълнително предоставени, за да може да се породят такива възможности. Иначе отново да кажа, никой не пречи на последния просек да намери пари и да стане милиардер, обаче това е много по-малко вероятно да стане, отколкото сина на милиардера да стане милиардер. И тук не става въпрос само за качество. Става въпрос за социален произход, за социална ситуация и така нататък. Има и друго разбиране за разграничението между ляво и дясно и то е по-конкретно участието на държавата в преразпределянето на благата. Нали? Точно така, да. Левите са за по-силно участие на държавата, да, разбира се. А десните постоянно искат да не се пречи на бизнеса, да бъде оставен на мира, освен в някакви кризи, в които трябва да помагаме. И понеже кризите са постоянното, държавата постоянно трябва да помага. Това е изключително съмнителна гледна точка, но принципно е така. И това е наистина парадокс в някакъв смисъл, защото в развитието на лявото от гледна точка на неговата теория през 19 век най-вече е свързано с разбирането, че държавата трябва да отмее постепенно. Че държавата така или иначе е някакъв инструмент за репресии, който ограничава, който създава изкуствени ограничения и в този смисъл е спирачка пред пълноценната реализация на свободата на индивида, на хората, на обществото. Обаче, заедно с това, практиката показва, както се казва в историческия процес на тези последни 2 века, че освен държавата за сега не е измислен на друга структура, която да позволява такъв тип, което авторитетно да го налага, такъв тип преразпределение, така че всички да бъдат принудени да се съобразяват с него, което да поражда тези, както казахме, равни условия на хората да реализират потенциала си.
Този преразпределителен потенциал няма кой освен държавата да го прави. Оказва се, че в смисъл, че няма на кого да го възложим. Не става с благотворителност, не става с, така да кажа, с неправителствения сектор. Трябва държава. И без държавата няма да се получи. И от тук нататък вече изпоба каква да бъде ролята на тази държава. Нали? Вярно е, че десницата винаги се оплаква от това, че държавата много се намесва на частния бизнес. Пречи му, данъци му възлага, не му дава възможности за така, да разгърне всичките си възможности, но заедно с това толкова често иска държавна намеса, толкова често прибягва до държавата, че всъщност това е една симбиоза между едия капитал и държавата, което по никакъв начин не си отговаря на лозунга, в името на който съществува. Световната икономическа криза 2008 година, която започна с фалита на банки в Съединените щати, моментално до какво се стигна? До това държавата да национализира и държавата да ги изплати тези създадени дефицити. В Европа по същия начин. Това в момента Европа, която се кълне в свободния пазар, Европа, която иска да пази общия пазар колкото е възможно повече, същата тази Европа, единственото, до което успе да постигне консенсус, единственото след 2020 година по повод на COVID-кризата, беше един план за възстановяване на устойчивост, който да дава възможности на бизнеса да се възстанови. А не на хората, на бизнеса, да. Тоест, че всъщност не само и не толкова левите, колкото и десните прибягват до държавата, само че те отричат, че това им е целта. Държавен капитализъм. Държавен капитализъм и социализъм за богатите. Точно така, да. Сега, то е ясно, ние сме леви, не се опитваме да подменим дискурса и да говорим тенденциозно, нали, ясно заявено е. Исках да обсъдим и как стои въпроса в България, и вече по-конкретно каква е сегашната ситуация с лявото и дясното, но преди това да се върнем на този въпрос, който ни води от самото начало, тази обявена смърт на ляво-дясното разделение, която следва и диагнозата за края на историята. Нали? Вече края на историята няма вече политически идеологии, следователно няма и ляво и дясно, има други по-важни разделения. Или няма никакви, което е вариация на този извод, на този анализ. Няма никакви разделения. Не. Значи, това, което можем да видим като много силни пропагандни тези през последните години, са най-общо казано в две посоки. И двете твърдят, че лявото и дясното вече са отмели или най-малкото са отишли на заден план, че вече не отразяват сложността и многообразието на проблемите пред съвременните общества, държави, политика, чужди са на развитието на глобализацията и така нататък. И има решения, имам предвид обяснения по-скоро на съвременната ситуация. Значи едното обяснение е, че разделение пак има, но те вече не са на онзи принцип, който ние познаваме. Сблъсъка ляво-дясно, повтарям, основополагаш за модерната епоха и разделяш модерната епоха, ами вече стана дума в началото на нашия разговор, консервативно, либерално, между другото това беше през 2016 година списание Economist излезе с такава уводна статия за това, че вече либерално-консервативно е истинското разделение в света и то е, според тях е обусловено от процесите на глобализация. В рамките на глобализация, нападане на граници, нападане на бариери, на всичко това, което преживява света последните 30-40 години, се получава така, че ще се формират едни групи, прослойки в обществото, които са, да го кажем, печеливши от този процес, от процеса на глобализация, които са отворени към новото, които са отворени към процеса, които смятат, че по-нататъчното отпадане на бариери, на ограничения, липсата на всякакъв тип натиск върху свободата, нали, в световен мащаб, на корпорациите, на бизнеса, свободното движение на хора, стоки и капитали, че всичко това се развива положително и все по-положително. И в този смисъл това е тяхната гледна точка и обратно ще има съпротива срещу това на онези, които са по-маргинализирани, онези, които са по-невъзприемчиви към промените, онези, които са по-оплашени за своето бъдеще, онези, които по-трудно се адаптират, които са по-консервативни в този смисъл и които ще бъдат на другия полюс. Това е
вариант на разделението глобално-локално. И че това е било водещата така, разделителна линия в света. А другата версия е, че няма никакви разделения вече в света, има пред никакви големи разделения, никакви същински, фундаментални разделения, че в крайна сметка политиката не може да бъде наречена нито лява, нито дясна, нито консервативна, нито либерална, а тя е прагматична. Ефективна или не? Основното е котката, някакъв цвят има, да лови мишки. Тоест, че се решават проблемите такива, каквито възникват и с инструментите, които са налични и с възможностите, бюджета и организацията, която съществува, и се пристъпва към следващия въпрос, че вече не трябва да говорим за политика в смисъл на политическа стратегия, на политическа програма, на представителство на отделни групи за сметка на други групи, трябва да говорим за публичен мениджмънт, който обхваща всички сфери на обществото и който по никакъв начин не е идеологизиран. Той по никакъв начин не клони към ничий интерес, ничий социално-групов интерес. Това са тия две версии. И двете има някаква така зрънце рационалност и аргументация, но според мен и двете са погрешни по същество, защото те не си дават сметка, че явленията, конфликтите, те не изчезват преди да са изчезнали предпоставките за тях. А предпоставките за съществуването на лявото и дясното, това са фундаменталните разногласия по отношение на социално-икономическия ред. Икономическите неравенства, те докато не изчезнат, не може да изчезне и лявото и дясното. То може да се трансформира, то може да придобие съвсем други измерения, то може да се откаже да ползва тези термини, да се назовава по някакъв друг начин, но принципа ще остане същия. Докато не са изчезнали икономическите неравенства, ще има почва, както за ляв, така и разбира се и за десен прочит. Защото в крайна сметка, колкото и трансформации да преживяват лявото и дясното, остава това, което според мен е същностно при тяхното дефиниране и което според мен е това, че лявото в крайна сметка, повтарям, най-общо и най-генерално, отразява разбиванията на онези, които не са облагодетелствани от прогреса на обществата, от развитието на обществата, но което е не по-малко важно. Убеждението, че тези необлагодетелствани са двигателя на този прогрес, че не става дума за защита на някакви лузари, а че тези, които не получават достатъчно, те всъщност са произвели този прогрес. Той е тяхно дело, тяхна заслуга. Дали ще бъдат работници, работническа класа, дали ще бъдат малцинства, дали ще бъде обществата на колонизираните държави, дали ще бъде нещо друго, няма значение, но те носят това развитие. И те не само, че го носят, но са получили много по-малко от това развитие, отколкото заслужават. И това е лявата гледна точка. И дясната е обратното убеждението, че винаги човешкият прогрес е движил от елити. Дали ще бъдат елити по происход, аристократични елити, дали ще бъдат елити по национална принадлежност, елитни раси, елитни народи, такива, които са по-висши от другите, дали ще бъдат икономически елити в крайна сметка, едия капитал, буржуазията, дали ще бъдат технократични елити, такива, които носят иновациите, технологичната промяна и всичко останало заедно с нея, но при всяко положение дясното ви отстоява, че обществото се движи от елити, и че тези елити, абсолютно логично и закономерно, по силата на здравия разум, те трябва да се възползват преимуществено от това развитие. Този сблъсък, той не е изчерпан сам по себе си. Но, веднага ще кажете, къде го виждаме сега. Кои са левите, кои са десните, всичко това звучи много хубаво да го обясним с някакви думи, обаче как можем да го илюстрираме? Тук идва един голям проблем с употребата на думите, защото едни и същи думи се употребяват със съвсем различно съдържание и оттам следва голямо объркване за това какво можем да наричаме ляво и какво може да наричаме дясно. Често пъти под ляво се разбира само икономическото ляво, т.е. такова, което е свързано с социалните и икономическите неравенства, и се изпуска друго възможно съдържание на други необлагодетелствани групи, и обратно в други случаи леви биват наричани само онези, които са културно леви, т.е. тези, които защитават някакъв културен прогрес, някакви непривилегировани малцинства и че няма друго ляво. От тук нататък следва голямото разногласие, кого ще наричаме ляв. И там е... разделението между старото ляво и новото ляво. Това е разделението между старото ляво и новото ляво, точно така, да. И това между другото е разделението между старото дясно и новото дясно. Новото дясно също е културно дясно. Още от Ален Дьо Бенуа,
още от процесите, постфашистските процеси в 60-70-те години на 20 век, които започва с новели Дорат и така нататък, възниква това разбиране, че всъщност културата е основният терен, на който се развива дясното като ценности, не толкова икономиката. Даже та икономика може да бъде заклеймявана, защото вижте какво се получава, че в много случаи политически сили или движения, тенденции с либерална, с консервативна, с съвсем различна насоченост имат общ икономически дневен ред. Обаче те са либерали, те са консерватори, те са всеки различни. Защо? Защото те се сблъскват на културния терен, обаче всъщност са еднакво за по-ниски данъци, еднакво за дерегулация, еднакво за максимално създаване на стимули за едия бизнес. Икономическият дневен ред е един и същ. Вижте във Франция, където напоследък гледахме интересни избори, в които се вижда, че големият антагонизъм, който формално съществува между партията на президента Макрон и от една страна и партията на Марин Ле Пен от друга, Националния сбор, този антагонизъм, той наистина е много сериозен на терена на културата, на терена на проблема за имиграцията, на терена на ценностите, на терена на, ако щете, на религиозните символи, дали можеш да носиш кръстче в училище или не носиш или бурка или така нататък. Обаче, те нямат абсолютно никакви различия по повод на икономиката. Същото важи между другото в Италия. Партията Италиански братя, нали, което е оглавявано от сестра, нали, това е симпатично премиерката Джорджа Мелони, тя с традиционните десни италиански политически партии няма никакво разминаване по отношение на икономиката на страната. Няма и с Лигата, с Северната лига на Матео Салвини, разминавания по икономическия дневен ред, който е десен, либерален, в посока на едия бизнес, с така максимално възпроизвеждане на неравенствата и на съществуващата социална структура дневен ред, обаче се сблъскват отново по същите тези културни въпроси. Ако щете дори миналото, имало ли фашизъм, нямало ли, хубав ли е фашизма, фашизмът лош ли е, по повод на имиграцията и по ЛГБТ правата. Тоест, илюзията, че културният сблъсък ще определи разделението, всъщност това е илюзия, която ни затваря очите за реалния въпрос, свързан с живота на хората, а именно политиката, която се предлага и респективно политиката, която се води, в полза на кого работи, на кои групи от обществото работи. И това ни дава отговор на въпроса, кои са левите и кои са десните. И си мислех, че самото обявяване на края на лявото и дясното или пък било на края на... Това винаги е дясно. Идеологическо. Това е идеологема и тя е дясна идеологема и тя е дясна не защото така ми е удобно да говоря, а защото всяко отричане на спора върху съществуващото е в полза на съществуващото. Да. На едно статукво. Значи, ако това статукво беше ляво днес, ако ние живеехме в една социалистическа държава, и в момента някой излезеше и ни каже няма ляво, няма дясно, няма социализъм, няма капитализъм, това ще да бъде в полза на социализма, понеже то остава единствената неоспорима алтернатива, понеже го живеем. Но понеже живеем не социализма, а нещо друго в момента, живеем капитализма, като ни се каже няма социално, няма капиталистическо, няма ляво, няма дясно, това работи в полза на дясното статукво днес. Тоест това се опитва да ни попречи да мислим за алтернативи на това, което ни заобикаля. Като ни се каже, че не съществува нищо като възможна визия за нещо по-различно. Да, и сега се сетих, че обикновено лявото е това, което проблематизира статуквото, ако е по-близко до либералното, ако те се пресичат. А дясното е това, което обявява статуквото за естествено, за непроменимо. Именно, това се аргументира. Ще става дума за здрав разум. Значи, вижте колко филипики са произнесени в защита на свободния пазар. Че той идва от естествената човешка склонност, че той с невидима ръка ще се саморегулира, че всичко това е резултат на естествени процеси, че за разлика от държавата, която някой е замислил, някой е приел някакви закони, някой може да го позовем и да го посочим с пръст. Някой е наложил ограничение, приел е законодателство, сложил е данъци, т.е. това е изкуствено решение, то пазара се развил от само себе си, никой не му е помагал. Той така е покълнал като растение от студената почва на социалния ред и понеже е естествен, затова не трябва да го пазим. Значи, десното винаги се аргументира с някаква естественост на нещата, че спонтанност, че нещата оставени сами на себе си
биха се развили по този начин. А всичко останало представлява посегателство на този естествен ход на нещата. И това е още от първите прояви на дясното. От този първоначален консерватизъм от времето на френската еволюция, който казва, че всъщност какво прави революционерите, какво правят революционерите. Те посягат върху тъканта на обществото, което хилядолетия се е създавала стъпка по стъпка и в този смисъл щетите, които ще нанесат, са много по-тежки, отколкото предполагаемите ползи, които биха могли да постигнат, като решат проблемите на едни или други непривилегировани групи. И сега се сетих, че когато говорим за края на студената война, ние говорим за рухването на режима в Съветския съюз, в Източния блок. Тоест, имаме тази идея, че има нещо конструирано, нещо изкуствено, което то рухва и все едно отиваме на нормалното, естествено положение. Точно така. И вече оттам... Че се връщаме към себе си. Да, и сега... Че се връщаме към себе си, точно така, да. Ако не искаме да говорим за това да е алтернативи на капитализма, на сегашната система, ние дори не говорим за рухване. Някакси тази дума рухване е свързана поради различни причини, много дълбоко вкоренена с лявото и с либералното, защото до някъде е вярно, че капиталистическата система е по-близка до естественото състояние. Това, което има и при Томас Хобс, при Джон Лок и така нататък, тъй като говорят за естествено състояние, при Хобс, война на всеки срещу всеки, конкуренция, правото на по-силния и така нататък. Това го има, но разликата е, че такава система е легитимирана вторично през държавата, през нейните институции. И много мощно легитимирана. Да. И много мощно. Значи, отново трябва да кажем, че когато ни се налага, че пазара в глобален мащаб се наложи и прочее, той е налаган с политически сили. Да. Вижте политиката на международните финансови институции, Световната банка, Международния валутен фонд, ако щете Организацията за икономическо сътрудничество и развитие през последните 30-40 години, тя към какво е насочена? Където възникне някакъв проблем да се предлагат неолиберални реформи с дерегулация, с намаляване на ролята на държавата в една и съща посока водеща, т.е. към свободен пазар. Т.е. не става дума за това, че навсякъде, където оставиш хората, едно общество, го оставиш да вземе решение, то автоматично ще стигне до свободния пазар, а това, че по силата на политически причини им се отваря тази врата. И това аз не би го нарекал спонтанно. Това е резултат на геополитическа конюнктура в твърде много случаи. Да, и то се представя за такова. Разбира се. Това е важно. Да си поговорим малко и за България, за това разделение ляво и дясно в България. Какво е положението? Ние, предполагам, ти ще съгласиш, че е доста неестествено в най-бедната държава в Европа да имаме... Не само най-бедната в Европейския съюз, но и с най-големи неравенства в Европейския съюз. Това са две важни неща. Говори се, за брутния продукт, че той е много увеличен, че ние сме много богати и така нататък, но... И често пъти ще чуете от авторитетни анализатори в медиите, че имаме политическа криза, имаме тежка политическа криза, но икономиката, слава Богу, върви добре. Да. Върви много добре. Идеята ми беше, не е нормално, според мен, лява, да имаме една единствена лява, по инерция партия, която има 7%. Имаше. Сега не знаем колко ще бъдат. Се знае. Но защо е такова положението на лявото и на дясното? Сега, влизам тук буквално с няколко думи, понеже това е много дълга тема и е свързана с страшно много клишета, пропагандни послания, идеологеми. Те за това всъщност какво разграничава българските политически сили и кои от тях какви са. Защото ще чуете за почти всички, че те не били истински десни, не били олигархични, били мафиотски или били леви. Значи Продължаваме промяната Демократична България, понеже били вдигнали пенсиите, станаха леви. И понеже имат неотрицателно отношение към София Прайд, са още по-леви. Заберете какви критерии. Точно тези Продължаваме промяната Демократична България, които са така пар екселанс привърженици на едно дясно икономическо статукво,
които по никакъв начин не са посмели да пипнат и данъци, и механизмите на преразпределение като цяло, да ги пипнат. Нещо повече, в малкото време, което пребиваваха в изпълнителната власт, се стремяха всячески да наложат огромни проекти от батерии, заводи за батерии през влаковете и така нататък, които да работят за едия бизнес. Това нещо, как може да бъде наречено ляво, аз не знам. И вече други политически сили като ГЕРБ, нали, които пак не били десни, казват някои, защото били привърженици на един олигархичен модел, защото били изразители на нещо по-различно. Аз не виждам какъв е проблем едното да съчетава с другото. ГЕРБ винаги са държали на един типичен, от времето на Симеон Дянков, като финансов министър в кабинета Борисов 1, на един типичен десен икономически дневен ред. Разбира се, ГЕРБ като голяма структура, в него са имало всякакви гласове, нали, всякакви тенденции са били представлявани. Но политиката е била... Според мен ГЕРБ са по-десни от ППДБ. По-десни са. Значи, не съм убеден в това. Според мен това са различни изразители на дясното. Значи, модела на ГЕРБ е десен в същността си на разпределение на всички нива. А модела на ПП, който няма досег до ниските нива, понеже няма нито местни структури, нито присъствие сериозно в местната власт, не броя София, той е на глобалното преразпределение в полза на десницата, така че просто е различно проявление, принципно различно проявление на едно и също разбиране за това, къде тя да отидат в крайна сметка ресурсите. Нали, към най-богатите. Само че в един случай тия най-богати са най-богатите на първо по места, после в центъра, а пък ПП са дори отвъд центъра, още по-нагоре. Сега по отношение на така наречената лява партия, на Българската социалистическа партия, естествено, пак не можем с три думи да обобщим всички причини за нейната криза, за нейното рухване през последните години, понеже наистина причините са най-разнообразни, но всъщност проблемът до голяма степен е в неадекватна адаптация към нови реалности. Защото БСП в течение на 35 години имаше луксозния комфорт, никой друга партия не го е имала този комфорт, луксозния комфорт постепенно, без да създава сътресения, да се ориентира към нови избиратели, към нови послания и към нов ляв дневен ред. Тя не го направи и разчиташе само на едни избиратели, които гледат назад в миналото. Резултатът от това е, че загуби БСП, ако изобщо е водила сериозно, битката за монопол върху общественото мнение по отношение на това дали е добро или лошо лявото, загуби го. Нали, лявото е лошо, може да научим от всички медии. Този монопол го държи десницата като обяснение за всяко нещо. И от тук нататък ангажимента към лявото е ангажимент, който винаги рискува да бъде възприет като маргинален ангажимент на хора, които не са част от мейнстрима, на хора, които са извън основното развитие. Също тежък проблем, а и естествено не бива да забравяме, че каквито и програми да е имала БСП, тя направи твърде малко конкретно да се насочи към реални проблеми на неравенството, на социалното разслоение в България. Да, много пъти са назовавани, това е истина, но всъщност почти нищо по същество не беше задвижено от тях, дори когато е била БСП във властта. Да, сериозно ляво представителство в българската политика в момента няма, което не означава, че няма ляво и дясно, просто означава, че няма ляво представителство. Това искам да кажа, в смисъл, че едното не води автоматично до другото. Това е въпрос... Леви хора има? Разбира се, че има. Твърдят, че има 1 милион леви хора, аз не вярвам много. Не мога да кажа, защото това нещо отново опира до това дали тези хора се възприемат като леви, дали са отворени към леви послания, или просто са леви в себе си, така да се каже, но не го съзнават напълно и само при подходящи условия биха разбрали, че ценностите им, мисленето им за света, управлението са по-скоро клонят към лявото. Това, разбира се, е въпрос на бъдещето, но тази изкуствена ситуация ние виждаме нейните последици от продължаващото разслоение и продължаващото декласиране на големи групи от обществото в България. Това е липсата на силно ляво представителство води до това, до възпроизвеждане на неравенствата, които между другото вече в България се възпроизвеждат, за съжаление, това нашите изследвания на младежта го показват, се възпроизвеждат и генерационно. Тоест, ако преди е имало
възникнали вследствие на кризите от 90-те години или след това по редица други причини, промяната в структурата на икономиката, на производството в България, е имало хора, които са изпадали зад борда, хора, които са изпадали в тежко социално положение, които са маргинализирали, гетоизирали и прочие. Днеска вече говорим за техните деца, които нямат абсолютно никакви трудови навици. Значи никой в тяхното семейство никога не е работил. Видите ли, хора, които са изцяло извън социалната структура, извън професионалната структура на България, и това е един проблем, който, повтарям, не е дошъл от само себе си. Това не е нещо, което е с характера на природно явление, а това е резултат на политика и липса на баланс, на контратежест на тази политика, а именно липсата на сериозно ляво представителство. Както си говорихме преди малко, разказите са от сорта, те са мързеливи, те не са инициативни. Вижте сега, значи инициативността на човека се проявява в различни качества. Не всяка инициативност е пазарна инициативност, преди всичко. Да. Хората имат различни психически особености, ако щете, различна биография. Има хора, които ако стоят 3 години в едно населено място или на една работа, ще полудеят и предпочитат да ги сменят, нали? Без да имат проблеми с работното място, без да се чувстват нежелани на него или неефективни, просто искат да променят постоянно живота си. Аз самия познавам и сигурно и ти познаеш много такива. И обратно има такива, на които просто не може да им кажеш, като не ти харесва тук, взимай си шапката и семейството си, отива и утре в друг град, в друга държава и прочие. Не е толкова лесно взимането на такива решения, много лесно да се дадат такива съвети, но не е толкова лесно да се изпълнят. Освен това, дори да допустим, че всичко това е вярно, че някои са по-мързеливи от другите и прочие, в крайна сметка това е принципната разлика между държавата и фирмата, и частната фирма. Частната фирма, когато някой носи икономически неизгоди, финансови неизгоди, тя го уволнява. И това е нейно право. Тя не е длъжна да търпи никой от нейните служители да му плаща заплата, ако той не носи печалба, да работи. Да. И тя е в правото си да го уволни. Държавата обаче не може да си уволнява гражданите по същата си логика. Държавата трябва от най-талантливия до най-неталантливия, така да се каже, да ги приема за свои граждани по силата на това, че те са хора, преди всичко. Независимо, повтарям, от степента им на образование, на култура, на възможности, на талант, на това дали слушат класическа музика или нещо друго. Не, това са хора преди всичко и като хора тази държава е създадена заради тях. В крайна сметка, властта в тази държава проистича от тях, от тази фикция, която наричаме народ, и в която влизат всички, включително и те. И именно това е причината, поради която, как да кажа, лявото мислене най-малкото предполага, че държавата трябва да бъде в тази роля. Тоест, трябва да се занимава и с тези, които не носят непременно печалба и не носят добавена стойност на БВП за съответната година. Малко социологически въпрос, който си мисля, но все пак, според тебе, каква е причината хората да се идентифицират с определена позиция, идеология, дали ще са леви или десни? На какво се дължи според? Преди всичко на социализацията, която са получили, защото отново казвам, това не е точна наука. Тук няма някакви така веднъж завинаги дадени фиксирани характеристики, които човек може да си ги провери точка по точка и да прецени какъв е. Никакви тестове тук не помагат. Става дума за индивидуалното развитие на всеки един от нас, който преминава в някаква среда, тя е семейна, тя е училищна, тя е медийна, тя е обществена. Нали? В рамките на което ние получаваме определени стимули да развием някоя своя чувствителност и да притъпим някоя друга своя чувствителност. Така и някои хора, вследствие на средата, в която живеят, постепенно се насочват към по-скоро леви ценности и разбиране за света, дори към по-скоро десни. Тоест, че това битието им е определило съзнанието до голяма степен. И ние си казахме преди малко, че независимо от това дали са изговорени, т.е. наречени леви или десни, тези политики на преразпределение, на разпределение на богатството в едно общество са или леви, или десни. Точно така, да. Точно така. И също така левите хора, те са обвинявани малко в това, че обвиняват хора, други, примерно работниците, че те не са леви и нямат класово съзнание, както ние бихме го нарекли. И това е проблем. Точно за това зададох въпроса на какво се дължи идентификацията. Според мен и на образование. Разбира се. Това е такава една просвещенска функция да
хората да знаят в каква позиция се намират и кои политики, съответно кои партии са в техен интерес. И, това да бъде рационализирано, да. И ако говорим за България, това отсъства това е много. Да, отсъства много, но и тук отново да кажа, не е само въпроса, понеже би изглеждал може би като някакъв тип агитация да се посочи кои партии отговарят на твой интерес, но по-скоро какви позиции, какви политики отговарят на твой интерес, пък ако ти ги намериш в някоя партия, хубаво, ако не ги намериш, друг въпрос. Но става дума, че поне да се знае какво би отговаряло на твоите претенции. Това е много трудно, защото твърде силен е десния консенсус в България, налаган от всякъде, в който страшно много хора просто отказват да припознаят своя интерес, отказват да го припознаят, понеже смятат, че има някаква такава ясна, вечна доминация, която е тук за да остане. Че хубавото на дясното е, че то дава възможност на всеки един човек да стане милионер, да стане да стане капиталист. Да стане капиталист. Този филм, между другото, в България е игран вече 90-те години, след рухването на социалистически режим, когато започват да никнат на всеки ъгъл, всеки гараж да се появява кафене, магазинче и така нататък, понеже тогава наистина голямата еуфория на демокрацията 90-те години е свързана с това, че всеки от нас изведнъж спира да бъде наемен работник, става капиталист, става бизнес и всички ще бъдем така. Някои си слагаха на трабанчето една табела такси отгоре и тръгваха веднага да се бият пътници. Тази еуфория обаче приключи и в крайна сметка какво виждаме, че едно по едно тия гаражи и магазинчета фалираха и сега техните собственици, бившите капиталисти, отново са наемни работници, само че не на онази социалистическата държава, а на големите хранителни вериги. Или там други вериги. Тоест, че ние се връщаме отново към това, че имаш една наемна работна сила, която упорито отказва да разбере първо своя интерес като наемна работна сила. Защо? Това вече сложен въпрос, свързан с, както казахме, с консенсус, с пропагандата, която съветно също така и с някакви рецидиви от миналото. И второ, с някаква надежда, че в един момент може да станеш капиталист. Че в един момент може да се наведиш между печелившите. Че ти, да, сега си от губещите, обаче винаги може да стане така, че да станеш от печелившите. И ако това е възможно за някой, уви, това не е възможно за всички едновременно. Да. Че все пак това са много малък процент хора. Точно така. Не си говорим за нещо, което само накрая да се опитаме да обговорим за това нещо, което ние споменахме сега, напрежението между старото ляво и новото ляво. То откъде според мен се поражда. Старото, да го кажем, ляво е насочено към мнозинството, работещите хора. Правата им и това да имат така да се каже, достоен живот, повече възможности, повече преразпределение да има. Сега това се появява към 60... Новото се появява към 68. Да, символ на година. В Франция, в Западна Европа и разказа, т.е. обяснението до голяма степен е, че тогава е бума на социалната държава, 60-те, 70-те години. Тоест вече всичко, което може да се постигне в тая посока е постигнато. Нуждите на работещите... Без социализъм. Да, работещите са удовлетворени, те са добре и сега лявото трябва да има нови хоризонти, нови каузи. И то ги търси в много посоки. Между другото, едното е в посока на различни видове малцинства и защитата на техните права, себе изразяване, ако щете и прочие, като ЛГБТ правата и прочие, но другата посока са бившите колонизирани народи, младежта като традиционно непривилегирована група, третия свят го казахме, интелектуалците. Това е част от тези посоки, в които 68 година откриват търсене на стремеж за нов тип кауза и респективно представителство на лявото. От тук нататък големият проблем според мен идва от това, че въпросът се поставя като дизюнкция, не като конюнкция. Значи въпросът е или ще бъдат социално-икономически въпроси, или малцинства. Поставили се така, нещо не се получава, както се вижда. А да не говорим и, че това така наречено старо ляво твърде много компромиси направи. Според мен в някои случаи водено от благородни мотиви, казвайки си, че света се е променил много, говоря за края на 20 век, света се е променил много, твърде силен е станал капитализма, твърде много се е разпространил, страха от социализма е изчезнал след рухването на източния блок и в този смисъл са необходими доста повече компромиси с десницата, за да може да постигаме
това благосъстояние, за което говорим. Само че тия компромиси в един момент се възприемат като предателство от избирателите, които тръгват в друга посока. И така до голяма степен нали, идва възхода на радикалната десница, на националистите, които, знае се, са основната притегателна сила на бившите традиционни леви избиратели. Защо? Защото те поставят същия социален въпрос, само че го преформулират като национален. Който взима работното място на най-ниско ниво в даденото предприятие. Чужденеца, мигранта. Нали, кой не ти позволява да получаваш увеличение на заплата, понеже му плащат социална помощ. Мигранта. И по отношение на много други проблеми по същия начин, което е отново претенция за решение на социален въпрос, само че по друг начин. Това прави радикалната десница. Докато традиционната десница вече дори е забравила, че има социален въпрос. Тя се опиянява от това, че икономиката върви добре. И това, което е забравено според мен, е, че не сме в същите реалности на добра, здрава социална държава, като края на 60-те и началото на 70-те. Тя категорично е в много тежка криза, демонтирана в много висока степен, включително в Германия. Още от времето на Герхард Шрьодер, това е един процес на постоянно отнемане на социални права, на придобивки и така нататък в Германия. Във Франция е по-бавен и по-мъчителен този процес, но знаете, откакто дойде президента Макрон, започнаха атаки именно върху пенсионния модел, върху редица други елементи на социалната система, което произведе и бунтовете на жълтите жилетки и всичко останало, но това дори в Скандинавието. Тези тенденции към демонтаж на социалната държава, което прави вече съвсем различно това да бъдеш удовлетворен от статуквото. Статуквото вече не е статуквото на социалната държава в онзи вид, в който удовлетвореността му може да се възприеме като нормална лява позиция. Вече нормалната лява позиция изключва да си удовлетворен с това статукво, за където и да било от западния свят да говорим. Именно. И накрая, тъй като този подкаст, основната тема, водеща е утопията, пък и дистопията, искам да те питам един малко изненадващ въпрос. Каква е твоята утопия? Аз имам дистопия по-скоро и това е завършването на фашизма, за което тенденциите са твърде многобройни и твърде разнообразни в цяла Европа през последните години. И те са свързани не толкова и не само с, с миналото, с имена, режими и така нататък. Не толкова, колкото с начин на мислене, който постепенно се нормализира и който точно както преди 90 години, по абсолютно същия начин, традиционната консервативна десница го легитимира и го прави нормален. Както е станало с фашизма и нацизма 20-30 години на 20 век, по абсолютно същия начин виждаме как сегашните европейски консерватори и християн-демократи подават ръка на много места на радикалната десница, превръщайки я в нещо нормално, нали, с този мотив, че ние трябва да създадем една стабилност, че не трябва да допускаме експериментаторство, не трябва да допускаме нещо друго. Това е много опасна гледна точка, защото естествено историята не се повтаря никога по един и същи начин, но най-опасната характеристика на днешния ден е, че вече практически ги няма поколенията, които си спомнят Втората световна война. Което открива шансове за това, че спирачките пред нещо ново да са много по-малко от преди. Ама мислиш ли, само да ти възразя тук на това. По този повод си мислех, това е много застъпвана теза. Тези поколения, старите вече не си спомнят, младите нямат живата памет и живия имунитет за тези варварства. Обаче, ще дам един пример. Конфликта в Газа. Да. Кои са тези, които реагират най-остро и най-чувствителни към това, което се случва? Младите. Възрастните, които са на 70-80 управляващи в САЩ, които гласуват помощите за Израел, помощите милиарди, са точно тия най-старите поколения, които би трябвало да си спомнят. Не, те не си спомнят. Те са твърде млади. Това казвам. 80 годишни. Те са твърде млади, за да си спомнят добре това. 80 годишните са родени 45-та година. 44-45. Не помнят нищо от войната. Да, но може би... Не, аз разбирам какво искаш да кажеш, че се появява една по-голяма чувствителност и нетърпимост от по-млади поколения, които са по-отдалечени
хронологично от войната. От една страна така си има предвид, че онази спирачка на онези, които преживявайки това, вдигаха пръст непрекъснато и казваха: внимавайте, не правете това никога. Стефан Хесел с неговия манифест "Възмутете се" преди 10 на години, който ни предизвика цялото движение на възмутените и в Испания, и в Франция, и в други страни. Всичко това го няма и тук вече въпросът е да се разчита на повече или по-малко непредвидимия антифашистски импулс на идващите поколения. Може да го има в висока степен, може и да го няма. И това е интересен въпрос да се наблюдава. Добре, мерси много. Аз се надявам това повтаряне на историята да е като фарс, не като... По-добре е да не се повтаря изобщо, защото и фарсове, и опасни фарсове преживяхме доста. Да. Мерси много. Аз благодаря на за поканата. вас, приятели, и до скоро.